Филипова и съм основателката на To Health App, мобилна апликация за йога и здравословен начин на живот, която може да свалите на своите Android, Apple и Kindle devices. Добре дошли в нашия YouTube канал! Тъй като получих много запитвания да направя видео, в което да ви разкажа какво хапвам за един ден, реших да го направя тази седмица и да ви поканя в моя дом. Късно, ще си хапна една малко по-голяма закуска и след това направо ще хапна обяд. Няма да имам време да ям някакъв снак между закуската и обяда. Снощи в изблик на така мотивация реших да готвя в 10:30 вечерта и си направих една от любимите ми рецепти за закуска на To Health App. Това е нашият Sweet Berries Baked Oatmeal или овесена каша, печена във фурната с сладки горски плодове. Виждате, че съм си нарязала 2 портокалчета, био портокали, едно голямо щедро парче от нашият печен Baked Oatmeal и ще го полея с любимият ми кефир, който е източник на естествени пробиотици. И така имам една много приятна балансирана закуска, в която няма рафинирани мазнини, няма рафинирани захари, има само едни натурални, свежи захари, протеини от овесените ядки и естествено въглехидрати, които са ни нужни за да започнем деня с така една хубава позитивна енергия. И така, това е моята закуска. А рецептата за този Sweet Berries Baked Oatmeal може да намерите на To Health App. А докато си хапвам, разглеждам нашия YouTube канал. Може да го направите и вие, като отидете на YouTube. Напишете горе в полето To Health App с лято, написано с двойка, и ще видите всички неща, които предлагаме тук. Имаме Healthy Wellness видеа, много от нашите Facebook Live сесии са качени тук и въпреки, че не са с перфектно качество, те са изключително интересни и полезни. Имаме pre-natal и post-natal йога видеа и не само йога видеа, видеа свързани с здраве, с красота. Имаме естествено много рецепти. Рецепти, които може да откриете и на To Health App. И имаме видеа, свързани с медитация и, разбира се, много йога видеа. А както знаете, отскоро правим и влог стил видеа, които вие поискахте да видите на нашия YouTube канал. Ако има още други неща, които искате да направим, искате да качим на YouTube канала ни, очакваме вашите идеи на Ивета klomba@tohealthapp.com или пък може да ни напишете в някоя от социалните медии съобщение, където да ни кажете какви са вашите желания. Ето, че дойде време и за обяд. Ето какво ще хапвам. Това са яйчени мъфини с домати, спанак и българско козе сирене. Това е една протеинова филийка с авокадо, маслинова паста и отгоре си сложих Nutritional Yeast, което не съм сигурна, че го има в България, но това е изцяло веган продукт, който е изключително богат на фибри, на протеини и има много приятен вкус на сирене и естествено малко зеленчук. Това са органик чери домати. Рецептата за подобни яйчени мъфини може да намерите отново на To Health App. Готова съм да потеглям. Днес имам час в Сантоша йога от 5:30 и преди да отида ще си хапна нещо, което си взех от Лондон. Миналата седмица бях там
и си взех този energy snack, тази energy ball на Deliciously Ella. За онези от вас, които са по-запознати, Deliciously Ella или Ella е една прекрасна британка, която освен уникален блог и Instagram акаунт, наскоро започна да прави и такива интересни healthy snacks. Освен това има и заведения, вече две заведения в Лондон, които са прекрасни. И едното от тях беше любимото ми за тази една седмица в Лондон. Всеки ден ходих там и пробвах различни неща. Днес ще си хапна хейзълнът, т.е. лешник с стафиди. Има няколко вида такива energy balls. Всичките са абсолютно уникални, но мога да кажа, че тази и шоколадовата ми е най-любимата. Така че ще се зареда с много енергия преди час и половина йога днес. И след това ще си говорим отново, за да ви разкажа какво ще хапна за вечеря. И между другото, тези енергийни топки на Deliciously Ella са освен невероятно вкусни и много здравословни, тъй като са абсолютно натурални и в тях всъщност има само 6 много така лесни, много семпли съставки. Това са форми, лешници, стафиди, какао и две подправки, канела и кардамон. Така че те са много чист източник на растителен протеин и на една хубава чиста енергия и са и много вкусни. Имаме date night, така че ще ви покажа какво ще хапвам за вечеря от чинечита. За предястие избрах салата от червена леща с веган сирене от кашук. За основно ястие днес избрах да хапна месо. Това са кюфтенца от органик Black Angus с печени зеленчуци и печени картофки. Благодаря ви, че днес бяхме заедно. Надявам се, че това видео ви е било приятно и полезно. Много ще се радвам, ако се сабскрайбнете към нашия YouTube канал. До скоро!